И здравейте хора, днес ще правим томбола в EnderGod. Те само да ми кажем да правят хай на YouTube. Така. Ей, това ще е томболата. Една про-единичка, една про-тройка. Една про-тройка с про-2 наградник. Една про-тройка. Още една. Това е един меч, който е много силен. Както видите, Sharpness 5, Unbreaking 5, Knowback 2, Fire Spec 1, Looting 3. Един Full Match, Fire Spec 2 и Sharpness 5. Една лопата и една фулкирка. Един лек. Малко голденки, Ender Perli и два Sharpness 4 меча. Томболата ще се тегли, аз сега имам 13 абоната. Томболата един крипарек. Томболата ще се тегли на 20 абоната. За да се запишете, трябва да пишете запис, 2 точки, името в Skype и името в EnderGod, за да мога да потърся и да ви дам айтемите. Ами ако ви е харесало, трябва да се абонирате, да харесате и да коментирате. И до скоро!